Здравейте, вие сте с модния Fashion Guide по Box TV в Paradise Center. Намирам се пред магазин Малинка и сега те ще ни покажат как да постигнем една латна визия в грима. Сега ще сложим базата за грим. Тя е професионална, италианска, с аргане. Ще ти омекоти кожата, леко ще матира лицето, много добре ще стои. Самия грим ще бъде много лекичък и ще стои много естествено. Сега слагаме малко фондютен. Той е с много хубава формула, с арган, с формула Anti-Age. Стои много естествено, няма да запуши порите, с много приятна текстура и ще го усетиш много приятно, въобще няма да се забелязва. В момента слагаме печени професионални сенки за озаряване и лек блясък с по-нежни цветове, за да не е тежък грима. Сега малко да оправим и веждите. Моливът го предлагаме в различни нюанси, но този ще е най-подходящ за теб. Стои много естествено и щечицата се разнася, за да не се забелязва. Имаш хубави дълги мигли. Сега ще ги подчертаем, да направим обем. Това е един от най-хубавите ни ружове, печен руж. Стои много естествено и подчертава много добре лицето. Затвори очите. Ще ти стане малко мокро. Ще пръснем 3 пъти. Си готов. Ако и вие искате да изглеждате толкова свежо, колкото мен, елате при професионалните гримьори на Малинка. Paradise Center. Fashion Destination.